Заради обстановката в страната, премиерът Главчев свика съвета по национална сигурност към Министерския съвет. Какви са резултатите от него, ще разберем сега от Рая Стоянова. Добър вечер. Добър вечер. Правителството ще даде 250 000 лева, възможно най-скоро, за закупуването на така наречените водни джобове, с които да може да се оборудват двата хеликоптера, налични в момента в страната ни. Това стана ясно след извънредното заседание на съвета по сигурността към Министерски съвет, свикан поспешно заради огъня в България и пожарите, които в момента ни поставят в бедствено положение. Хеликоптерите са най-добрият начин за борба с пожарите, това заяви министърът на отбраната Атанас Запрянов, и за това тази техника ще е нужна възможно най-скоро. А служебният премиер Димитър Главчев, който е председател на съвета по сигурността, заяви, че такива пожари не са виждани в страната ни до момента. Нека да чуем още по техните думи. Какво значи закъснял съвет? Ние до сутринта, до обед действахме на терен, кога трябваше да се проведе този съвет. Всеки, който е там на место, може да види за какво са наистина размерите на стихията. Говорих и с пожарникари, и с военнослужащи, и с пожарникари, които са с над 20 годишен стаж в професията си, и казват, че такова нещо не са виждали. Наистина утихва едно огнище, започва бурен вятър и пламъците достигат до 10-20 метра. Агенцията за социално подпомагане. Подпомагането е в размер до 1578 лева. Това са средства, които да бъдат предоставени на хората за спешни нужди. Оказва се, че най-ефективни са хеликоптерите. Това беше отчетено от всички колеги, които са занимавали с гасенето на пожари. Ние имаме два хеликоптера, които работят непрекъснато. Ние ще се опитаме в краткосрочен план да закупим още оборудване за още два хеликоптера. Затова ще са необходими някъде около 250 000 лева допълнително. На съвета по сигурността бяха поканени представители на парламентарните групи. Те си тръгнаха малко преди края на заседанието и докато ГЕРБ, СДС, БСП и ППДБ бяха категорични, че този съвет е бил полезен, то Има такъв народ и Възраждане разкритикуваха Главчев, че този съвет е закъснял. Нека чуем. Това, което със сигурност мога да кажа, е, че от страна на парламента, на всички парламентарно представени политически сили, беше заявено желание и амбиция за обща работа, за общи решения, които да бъдат в интерес на българските граждани, които пострадаха от тези пожари. Смятам, че дадохме един добър знак към българските граждани за това, че когато има такива сериозни проблеми, ние можем да работим заедно в интерес на българските граждани. Има пълен консенсус от страна на всички парламентарни групи, че не трябва да се решават проблемите на парче. Трябва да има ясен план, кое е спешно, кое е в рамките на няколко месеца, кое е за по-дълъг период от време, и ще работим заедно по това. А министърът на здравеопазването, доктор Галя Кондева, която не присъства на брифинга, но от нейни думи разбрахме от премиера Димитър Главчев, че болниците, които се намират в районите с пожарите, са готови да реагират. Това е от тук. Рая Стоянова, благодаря ти.